Здравей, добре дошъл отново в подкаста. Това е Креативен живот, подкастът на хората, които действат. Този епизод е спонсориран от MarketStar България. Технологичният сектор расте и вече няма нужда само от програмисти. MarketStar се занимава с продажби за технологични компании вече повече от 35 години. Сега и ти имаш шанс да натрупаш опит, работейки за световно известни клиенти, да изградиш кариера, като привличаш бизнес, а не просто попълваш таблици. Софийският офис на MarketStar, който беше отворен съвсем скоро, расте и има нужда от хора, които да станат част от младия и амбициозен екип и да растат с него. Намери MarketStar в България в LinkedIn, за да видиш отворените позиции и кандидатствай. И не забравяй да споменеш, че си научил за тази позиция от подкаст Креативен живот, вече има тази опция при кандидатстване. Офисът е отворен вече, аз бях там и мога да кажа, че е много як. Огромен е и е много свеж. Разбира се, ти може да работиш от офис, но може и да работиш ремоут или хибридно. Както днес, аз съм тук в гората. И съвсем тематично реших да запиша това интро, докато работя от природата. Освен това обаче има още една причина да запиша това интро. Всъщност вече го записах в студиото, но осъзнах, че се напъвам излишно да запомням толкова много текст, само и само да не изглежда, че чета от телефона. За хората, които слушат, това няма значение. За тези, които гледат, предполагам, че не ви е здразнило супер много, а аз си предавам посланието по-лесно. И така, да не се обяснявам много. Това да съм в гората има, както си видял вече от заглавието и от това, кое ми е госта, това да съм в гората е тематично поради още една причина и това е, че моят гост днес е Кирил Николов Дизела. Дизела е известен в България най-вече с неговите рекорди, сред които сега ще ви прочета е рекордно преминаване на маршрута Ком Емине за 4 дни, 13 часа и 5 минути, което може би след това беше подобрено, не съм 100% сигурен. Второ място, скоростно изкачване на Айфеловата кула, 8 минути и 12 секунди. Изпреварване на Драгалевския лифт с 6 секунди. Покоряване на 5-те най-високи върха в България за по-малко от 23 часа. Тези неща направиха Дизела известен в България. Направиха Кирил известен в България. Но всъщност той е много успял спортист още много преди това. Има 6-то място на световното първенство по спортно ориентиране в Унгария. 6-то място на европейското първенство в България 2010. 6-то място на световното в Швейцария 2012. 2-ро място на европейско първенство в Швеция 2012. Победител в трите най-големи щафети в света. Юкола, Мила и Мана, ако ги произнасям правилно, мама е въобще не е правилно, през 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014 година. Това е отборно с отборите, в които е тренирал в Швеция, в Норвегия, в Финландия. Той разказа много за този период от живота си. Шампион, български държавен по ориентиране 2003, 2014, държава шампион по лекоатлетически крос и планинско бягане 2010, 2011, 2012, 2014. Мисля, че изборих повечето неща. Всъщност, дисциплината на Кирил Николов е планинско ориентиране и както вече споменах, той е един от най-добрите български състезатели, даже мисля, че официално най-добрия български състезател в тази дисциплина някога и се състезава на световно ниво в меката на спортното ориентиране, на планинското ориентиране Скандинавия. Дизел е бил много, гост на много-много подкасти, но обещавам, че в този подкаст интервюто не е същото и се надявам и ако го слушаш цялото, можеш да кажеш дали е така, особено ако си негов фен или фен на спорта. Тук той сподели неговата актуална тренировъчна програма сега, в годините, в които не е във върховата си форма, а и вече е баща на близнаци, как тренира в най-големите жеги, какво прави, за къде се готви. Разказа доста от личната си история в началото на кариерата си в скандинавските страни и също така даде някои изключително полезни съвети за хора, които се занимават любителски, полулюбителски или професионално с бягане. Ако ти като мен винаги се чудил как да заобичаш бягането, слушай този подкаст, защото Дизела ще отговори на този въпрос по много хубав начин. Въобще, този подкаст, според мен, стана стойностен. Ще си вземаш много стойност, какъвто и спорт да се занимаваш, каквото и да правиш в живота си, ако искаш да успееш и да живееш добре. Спирам да говоря и да отнемам повече от времето и оставам да слушаш. Благодаря за отделеното внимание.
Ако ти харесва подкаста, можеш да го подкрепиш, като се абонираш, като напишеш коментар, като споделиш на приятел. Имаме Patreon канал за истинските фенове. Благодаря ви. Здрасти, официално добре дошъл в подкаста. Здрасти, благодаря за поканата. Много се радвам, че я прие. Аз вече ти споделих, нали, от кога съм решил още, така че сега подкастът обхваща различни теми. Сега ще говорим следващите епизоди покрай твоя малко за спорт, физическо здраве и такива разни неща. Супер. Така че даваме силно начало. Аз... В най-топлите дни. Да, мръсната жега, да няма кой да слуша. То някой да тренира в топлите дни, не само да слуша. Да, да я почнем от там. Ти си с колелото тук дошъл, аз също съм с колелото дошъл. Какви тренировки правиш сега лятото? Ти вече мисля, че ти ще кажеш, но не си в момента в топ състезателните ти години или форма, да. Или как да кажа. Ти ще кажеш. За как тренираш сега през жегата? Ами, то може би малко по- така, по-далеч трябва да тръгна. Абсолютно, да. Че от 2019 всъщност беше последната година, в която тренирах професионално. Тоест, да. Не само това правих. Да. След това 2019 есента там започнах работа. Знаех го 6 месеца по-рано. Да. И си бях казал, аз тогава бях да съм бил на 37, може би, години и си казах, окей, нали, достатъчно е, дай да пробвам. Да. Започнах като спортен маркетинг менеджер на Red Bull. Да. Така, доста интересна работа, която си казах, супер, аз така ли не, че много от нещата, които ще ги правя там, съм ги правил до сега, като менажирайки себе си. Mm. Организирайки състезания и събития. И ми беше много интересно да видя какво ще стане. Знаех, че ще съм много заед и че наистина няма да мога да тренирам толкова да. Много. И когато почнах работа, 2020-та COVID, като ни затвориха в нас, тогава всички събития пропаднаха, нали, нямаше никакви събития, особено пък такива, които събираш публика, и изцяло изместихме, сменихме концепцията, и Red Bull, както знаеш, имат атлети доста, да. И правихме само медиа проекти с атлетите. Да. И всъщност това тогава ми позволи, аз си казах, не, работихме от вкъщи, оказа се, че за мен лично продуктивността ми вкъщи беше много по-голяма, много по-готини идеи имах, нали, които реализирахме след това и много се кефех. И готиното беше, че ми оставаше и време да тренирам. И си казах, окей, то явно така ще е годината, няма да тренирам както съм тренирал до сега, ама ще си тренирам тук за българските състезания, които, нали, като състезания, те не отстъпват по нищо на, нали, състезанията по Skyrunning говоря, на състезанията в чужбина. Проблема е, че конкуренцията е много по-малка. Да. И има едно-две състезания в годината, на които, да речем, Pirin Extreme, там се събира международен елит, да. Идват състезатели от чужбина, и има едно-две състезания, на които, ако случайно се съберем българските състезатели да участваме, става така много яко, много яко събитие. И последните 2-3 години, всъщност от 2020 до 2022, т.е. 3 сезона, нали, 20, 21, 22, си тренирах така. И в чужбина само веднъж излизах и съм участвал. Да. Обаче миналата година ни се родиха близнаци. Страхотно. Да, и... тогава вече всичко приключи. Аз съм сигурен, че то, нали, приключи за известно време. Да. Няма да е така, но аз ще продължа да си тренирам и да си така за себе си, защото когато се родиха децата, първите, нали, мисля, че 2 месеца имах общо 3 бягания, 4 бягания, нещо много малко. И всъщност след това, като имах все повече, малко повече възможност да излеза, да побягам, разбрах, че всъщност по този начин не само поддържам някаква форма за да участвам по състезания, ами чисто и ментално ми действаше добре на това да се откъсна от цялата там реалност,
Подобри ми се съня, защото, нали, въпреки че бях изморен, благодаря на тренировките, съня ми се подобри. Yes. И също така, първите 2-3 месеца, нали, изцяло ни се смени режима на хранене, на спане, на възстановяване с жена ми. И яденето беше малко когато може, каквото има. Да. Нали, нямахме време нито да си готвим както сме си готвили, нали, за салата изобщо да не ставаше въпрос, че може да има. И всъщност, благодарението и на тези тренировки, те бяха кратки, нали, 40, 50, 60 минути максимум. Установих, че чисто на перисталтиката влияе много, много по-добре. Не, че не го знаех и преди това, разбира но се. Това беше нещо, което ме убеди допълнително, че върши много добра работа. И всъщност април месец, този април ми остана малко повече време, т.е. можех да хода веднъж до Витоша, нали, до планината. Можех да правя, нали, съня се увеличи драстично, можех да тренирам окей, нали, и си казах, дай ще се пусна на едно състезание пролетта, да видя как е положението. Да. Сега беше зле, но не толкова зле, колкото очаквах. Къде се пусна? Ами, имаше, не, то Витоша 100 беше сега, да. Нямаше никакъв шанс, нали, да се подготвя за Витоша 100, не съм си правил никакви илюзии. Трън утра, да. Където има и което е част от българските Sky серии. Много интересно трасе на невероятно място. Трънския Балкан, толкова близо до София и супер неизвестно като дестинация. Много красиво място. И всъщност си казах, че ще се пробвам август, септември, октомври да имам по едно състезание и ако успея да се подготвя читаво, ще, нали, ще участвам. Супер. И долу-горе, това ми е състезателният сезон за годината. 4 старта ще бъде тази година. Но готиното е, че по този начин, поставяйки си, нали, аз не си го поставям като цел, че искам да отида на всяка цена, да спечеля, да се представя по най-добрия начин. Аз по-скоро съм си го поставил като цел, за да може да имам стимул да подреждам дните си, програмата, дните си и да не си губя времето. Защото сега, когато съм адски натоварен с децата, знам, че имам час и 15 или час и половина или 2 часа максимум за тренировка и ако не го направя сега, няма да... Той ден е пропилян. Да. Трябва да чакам другия ден. Така че това също ми помага много и за това да бъда малко по-организиран. Страхотно. Тоест, имаш, знаеш каква ти е целта, знаеш си с какво разполагаш и си подреждаш спрямо това програма. Ами да. Ако няма цел, някакво подредиш. Да, точно така. И си казвам, ако нямам състезание, за което да се готвя, си казвам, няма, защо да тренирам, нали? Аз съм бил на тия състезания, участвал съм толкова пъти, нали, печелял съм ги повечето от тях по доста пъти, но не е моето просто да отида и да участвам, нали? Аз мога и без това. Кеф ми е, когато мога да отида и да съм тренирал специално за това и да се гоня с момчета, които тренират също за тия състезания. А цел ли ти е сега да ги спечелиш тия всичките състезания пак или... Ами, не на всяка цена. По-скоро искам да видя какво с това време, с което разполагам, доколко човек може да се подготви. Да. Да, защото, нали, малко бях позабравил какво е тия няколко месеца, които изобщо не бях тренирал. Когато започнах пак да бягам, в един момент, нали, аз дълги години съм тренирал с пулсомер, следял съм всякакви неща и в един момент човек почва да няма нужда от това нещо, защото се усеща. Усеща тялото си, усещаш кога си уморен, усещаш кога не си доспал. И сега, когато всичкото беше на едно, ми беше интересно да видя какво се случва
с организма ми отново. Да, да, да. И да, когато отидах на първите тренировки, бягам с някакъв супер нисък пейс. Аз влачех се и гледам пулса ми супер висок, което... Шок. Ами то не толкова шок, то по-скоро това очаквах, но ми беше после интересен процеса за колко бързо време това може да се подобри отново. И така гледах да тренирам абсолютно всеки път с пулсомер, да видя какво се случва, пак да си припомня всяка една тренировка, която правя, как влияе, да, колко време пък ще ми отнема вече за да се възстановя, което, нали, заради това, че все още, нали, от 9 месеца не съм спал цяла вечер, цяла нощ, нали, да, възстановяването е много-много по-трудно. Да. Наложи ми се да, ако съм имал една програма преди, която съм знаел, че сега като тренирам така, така и така, следва това, вече е абсурдно да тренирам по този начин, защото не мога да се възстановя. И трябваше да скипвам някакви тренировки тежки, да ги заменям с по-леки и тежките тренировки да остават примерно максимум 2 на седмица. Ако преди са били 5, сега са 2. Вау. Да. Той е въпроса откъде и аз от нищото, нали, го изплюх за как тренираш лятото. Разбира се, че отговорът при теб е много комплексен, защото има дълга история и различни етапи през които си преминал. Малко несериозно, може би, шеговито. Го подкарах, обаче... Да се върна въпроса. Сега тренирам буквално когато имам този един час. Да. И много често, особено сега както стана по-жега, единствената ми възможност е от 3 до 5. И това е най-голямата жега. Това, абе, може би... Да, не е от 2 до 3, нали, там е най-голямата. Не, в София е така, може би след 4 е наистина най-голямата жега. Но аз тренирам в парка, където е сянка, но то е задушно. Да. Но въпреки това излизам и тренирам, защото... Тогава можеш. Тогава мога, да. Това е което имаш, това правиш. Което като цяло и самия отговор е супер, защото показва, може би ти ще кажеш, една грешка на неопитни, особено трениращи, за които може би са повече слушатели, без да се обиждат, имат предвид непрофесионални атлети, така да се изразя. Нали? Обикновено се сравняваме хората с много проатлети и така нататък. И обаче проатлетите винаги имат цел, имат структура, имат план, а хората тренират уж за здраве и накрая тренират едни тренировки, в които всеки път отиваш и се убиваш от зор. Днеска си в 3, утре си в 5, сутринта, следобед, ял, не ял, нали? Всичко само и само за да тренираш, а ти дори няма ходиш на състезание, човече. Social media направо разказа играта на всички, нали? Гледаш някакви, всички санаха супер хора. Да. От тая пролет реших... имах сайт дълги години. То който има го, да. Но дълги години нищо не се случваш на него. Да. Може би 4-5 години. И си го ползвах заради името, да не го загубя и пощата. Да. Да. И тая година реших, че дълго време е седял този сайт така. И заедно с моите приятели от едно студио за сайтове, Мартин Пепелджийски, той каза, дай ще го оправим. Отново. И аз исках да лека по лека да започна да тренирам хора. Да, видях. Да. Той ми помогна да си оправя сайта и, нали, като се влезе човек на сайта, може да види какви услуги предлагам. Но сега не го натискам твърде много, защото все още съм заед много с децата и не мога да поема твърде много хора. Да. Затова просто сайта го има. Ще се разработва в тая посока, обаче все още е малко така, който чу и видял и се е свързал, да. И си действам с някакви хора. Аз и преди го знаех това нещо, но сега просто се убедих, че хората масово си мислят, че ако тренират за някакво състезание, трябва да тренират адски много, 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 за да се представят много добре на състезанието. Да. А то обикновено в тия случаи не е точно така, защото ти на това състезание, за да извадиш
най-доброто от себе си за този ден, нали, не е нужно преди това да се убиваш. Трябва точно човек и да почине, трябва човек да намали темпото, трябва след състезанието да също да почине, също да си даде, да кажа, бе, сега мина много тежко състезание, този организъм има нужда от възстановяване. Беше Витоша 100. Да. Нали? Имам приятели, които не са професионални атлети, тренират си, участват си на Витоша 100. Спай. Те до края бягат, не почиват, мине Витоша 100 и на втория, третия ден ги гледам, пак бягали. Викам, бе, човек, аз сигурно, ако бях избягал Витоша 100, 10 дена ще си дам почивка, активна почивка, нали, може би ще бягам на 5-я, 6-я ден след това и след това много леко ще почна да побягвам. Викам, спокойно, няма да избяга, нали, дай си време, за да можеш първо да не се контузваш, да, и второ да си много по-ефективен в тренировките след това, като почнеш отново да тренираш за следващото състезание. Така че това е, може би, много голям проблем, че хората не си дават време да почиват и да, така, не винаги най-много означава най-добре. Да. Няма да избяга бягането. Да, обществото, да. Ами сега, да, яко социал медиа, надявам се така ти като кажеш, нали, хората се замислят, които го правят това нещо, ама то не мога да спреш. Защото е страшна работа с сравняването, с желанието, аз се представям пък и на пронивото, нали, какво се случва. И ми се иска само да те питам това нещо, ти казваш, не тренирам като професионалист. Може ли да дефинираме малко какво значи да тренираш професионално, да тренираш аматьорски и да кажем полупрофесионално, според теб? Ами, сега, ти може да не си професионалист, да, но да тренираш професионално. Да. Обикновено, за да си професионалист, нали, трябва, да речем, някой баскетболист или тенисист или футболист или човек, част от отбор или атлет, който изцяло с това нещо си изкарва парите. Това за мен е професионалист. Да. Другия вариант е, имаш възможностите да си ги позволиш, т.е. нямаш финансови проблеми, имаш достатъчно време, казал си следващите 3-4 години ще тренирам професионално и го правиш професионално. Тоест, тренираш професионално, възстановяваш се, защото, нали, тренировките не че са най-лесното нещо, но тя трая най-кратко време като продължителност от денонощието, с което се занимаваш. Точно. Обаче след това възстановяването, едно е да отидеш на работа, да, да седиш цял ден прав или дори седнал да си, ти си някъде, ти не се, нали, не спиш на обяд, да, не се храниш точно конкретно нещо на обяд, ами се храниш там с каквото можеш да намериш около работното си място. Вечерно време няма да си легнеш в 10 часа, ами приема ще ходиш да пиеш бира с приятели, или ще отидеш на концерт, или на нещо, нали, нещо, да, друго ще правиш, или ще имаш някаква друга работа. Това е разликата. И съответно, това възстановяване се отразява най-много на тренирането. Mm. Защото ти, да речем, днеска ще направиш, аз и ти имаме еднакви планове, да речем. Днеска и двамата ще направим една и съща тренировка, mm-hmm, да кажем. Обаче аз след това ще се възстановявам по добър начин, mm, по който би го направил един професионалист. Ти ще си действаш останалите неща от ежедневието ти, и на втория ден може и да се получи твоето, нали, и на третия, обаче на следващата седмица няма да се получи, вече няма да си толкова ефективен. А пък вече, нали, аматьор за мен е човек, който също си тренира, добре си тренира, просто не влага някакви по-такива чувства в представането си на състезания. Да. Може би това е моята дефиниция за аматьор. Или участва по състезания, но той е наясно, че няма амбицията да печели, да става първи. Той си участва за кеф. За кеф, за да не е последен, може би. Еми, да.
те всички хора си имат някакви си цели. Да. Защо аз като започвам да работя с някой и едно от първите неща, които го питаме, кажи ми твоята цел, ма бъди наистина искрен. Да. Нали, защото тя целта не е задължително да стана първи. Нали, тя целта може да е да сваля 5 кг. Или да финиширам дадено състезание. Или да кажем да си подобря времето от миналата година с 5 минути на същото състезание. Нали, целта не е... Важното е да имаш цел, която да те движи напред. Да. И там деня, в който ти състезаваш или правиш някаква тренировка, да знаеш, че си удовлетворен от това, което си свършил като работа и да си кажеш, ей, аз тук, нали, това мога, това е най-доброто от мен, нали, без значение какво е направил другия, защото ти можеш да контролираш единствено какво си направил ти, а не какво е направил някой друг. Да. Сега ако е боксов матч, нали, тогава има пряко значение конкурента ти. Mm. Ама когато е бягане, там малко можеш да контролираш единствено твоето бягане. Mm. Не бягането на някой друг. Абсолютно, доста добре казвам. Да. Да. Аз лично може би съм правил най-тъпото нещо, което хората аматьори правят, е да, без да имам кой знае каква цел, да се пусна на някакъв полумаратон, там пресечена местност, това байки рън за Чепан. Да. Като си поставих цел да не умра. Толкова лесно не се умира. Да, и докато тичах, понеже видях, че ще живея, да завърша и ако може да не съм последен. Да. Успях и повече, нали, не ходих на такова нещо. Решил съм за себе си, че ако пак ще се появя, то поне ще е малко по-структурирано, логически подредено. Но да кажем, че така младостта, нали, с нейните глупости, бях жертва. Ами, това нещо не е толкова лошо, защото пък след това човек вижда, че ако след това пък започнеш да тренираш, дори малко, нали, и пак се пуснеш на подобно състезание, виждаш, че има смисъл от тренировките и че на теб тогава вече започва да ти е приятно да бягаш. Да. И да си сред природата, не да е някаква мъка и ти погледа да не виждаш нищо и да си кажеш, кога ще свърши това нещо, за какво се пуснах. Да. Беше отвратително, потвърждавам. Накрая крампирах метри преди финала и се влачих единия крак, обаче, нали, чувствах се там като някакъв гладиатор. Но от тогава осъзнах точно това, което каза, и много исках всъщност да те питам този въпрос, съм си го записал по принцип. Нали, осъзнах, че за да правиш нещо, то има някаква връзка и със страданието, но особено за бягането, хората, които често не бягат, те казват, че мразят и не е за тях и не знаят как. За себе си съм видял, че през годините имам различни връзки с бягането. Понякога ми е добре, понякога не ми е добре. Понякога го правя само, защото имам някаква натрупана в мен енергия, която искам да излея някъде. Mm-hmm. Което може би не е много здравословно. Смисъл такъв, че отивам, страдам и после такъв преди припадъка се чувствам добре. Но така няма да направя нищо дългосрочно като резултат. Мисля си аз. Но извън това експозе, въпросът е как според теб човек създава здравословна връзка с бягането и почва да го обича. Как да заобичам бягането и да ми е приятно? Какви са грешките или кое е хубаво да се направи? Отговора е бавно. А. Как? Е, много бавно. Ако си човек, който има някаква физическа култура, спортувал си нещо друго. Да. Особено пък то, да речем, ако е някакъв цикличен спорт, с бягането ти е доста по-лесно. Да речем, колездене, плуване, ски бягане. Ако си тренирал друг физически спорт, който не е толкова цикличен, нали, но имаш добра физическа култура, също като цяло стават нещата. Пак бавно, но една идея по-бързо от човек, който изобщо не е тренирал. И сега тук идва момента с хората, които въобще не са тренирали. Той процес е страшно дълъг. Да. И трябва да имаш наистина голямо търпение. То неща, ако отидеш на фитнес, ако не си ходил на фитнес и отидеш 30 пъти на фитнес и ще видиш резултат. Такъв резултат, който даже може да се изкефиш. Абсолютно, да.
ако не си бягал никога и бягаш 30 пъти, то няма да е бягане много първите пъти, няма да видиш почти никакъв резултат. Да. И ще си кажеш за какво го правя. Абсолютно. Нали, много често така се случва. Просто трябва време, трябва, много е важно в началото да не даваш твърде много газ, защото много лесно може да се контузи човек. Представи си тия стави, които никога не си ги натоварвал, изведнъж започнеш да бягаш. И обикновено хората се подлъгват и си казват, аз много бавно бягам, какво правя, дай по-бързо, дай по-бързо. А то е много важно в началото човек да бяга бавно. Това се опитвам и на хората, които, така, с които работя в момента. Не ги задължавам, но им казвам, човек, на мен ще ми е много по-лесно, ако ти си вземеш пулсомер. Искам да видя какво се случва с сърдечния ритъм, колко ти е пулса, за да мога да се ориентирам, защото ти ми казваш, аз бягам 7 минути на километър, или 5, или 4, но да. Това нищо не ми говори. Искам да видя с какъв капацитет от сърдечната дейност го правиш това нещо, това усилие, защото ако тренираш на 50% е окей, ама ако си вече на умиране и си мислиш, че бягаш бавно и ти даваш още газ, това не е добре. Така че много време трябва в началото. И обикновено първите няколко месеца тренировките са доста скучни, еднообразни, през което ти трябва да минеш. Нали? Няма как. Няма как. Трябва време. И да бягаш. И всеки ден да бягаш. Сега може да се играе леко с разни тренировки, за да е малко по-интересно на човек, по-бързи, по-бавни, някакви къси интервали, някакви неща, но там пък крие други рискове, че много предпазливо трябва да се прави. И ако човек, когато го заболи нещо, той, да речем, не го е болял по този начин, той не може да ти обясни какво. Защото мен като ме заболи нещо, и аз отивам на физиотерапевт, с който работя, и му казвам, боли ме тук, смятам, че е мускул и смятам, че стана, защото направих еди какво си и то стана така. А пък, примерно, той ми казва, боли ме тук. Нали? И окей, дали е мускул, дали е нерв, а то, нали, много често, то те боли коляното, ама проблема е вглезена. Много-много такива неща, които трябва внимателно се действа, особено в началото, защото една контузия може да ти спре и да ти убие желанието да тренираш. Правим кратко прекъсване отново, при да оставя да изслушате целия разговор, за да спомена отново и да напомня, че този подкаст е спонсориран и се излъчва благодарение на MarketStar България. MarketStar се занимава с продажби за технологични компании вече 35 години. Ти също можеш да натрупаш опит в сферата с технологични компании, да работиш за световно известни клиенти, да изградиш кариера като привличаш бизнес, а не просто попълваш таблица. Защото Софийският офис на MarketStar се разширява и има нужда от нови попълнения. И ви гарантирам, че тези хора са страхотни и се струва да работиш с тях или за тях. Може да работиш от гората, може да работиш от офиса в центъра на София на 9-ти етаж с бруталната гледка. Но най-вече можеш да работиш с страхотни хора, страхотни колеги, страхотни менеджери и да се развиваш в приятелска, окуражаваща и позитивна атмосфера, такава каквато има нужда всеки професионалист да се развива. Имаш или нямаш много опит, кандидатствай за MarketStar, ако това представлява интерес за теб, ако си търсиш работа или нови възможности, и не забравяй да споменеш как си научил именно от подкаст Креативен живот. Благодаря ти, оставам те да слушаш. Приятно слушане! Който много бърза, бавно стига, стана положението малко Не е задължително, нали, има хора, дето доста така добре се справят, са природно надарени, но да кажем, че те са изключения. Има ли, аз те слушах в един подкаст, говори за талант. Има ли талант в бягането, мислиш ли? Има. Има. Има, да, много. И България има в бяганията доста таланти. Проблема е, като станат тия таланти на 18 години. Почва. Не само в бягането, в спорта. Ако погледнеш българския спорт, имаме толкова много
шампиони за юноши и девойки. Европейски, световни, страшно много, в много спортове. Така. И след това при мъже и жени имаме много малко. Ама това верно е така, между другото. Аз сега не мога да се сета за някой спорт, който следя, да нямаме юноши. Юноши. Вчера или оня ден мисля, че на плуване 17 годишни, да, подобри дори рекорд. Световен рекорд, да. Но той е точно за юноши. Той ще влезе в мъжете скоро обаче. Ами няма да е много скоро, защото мисля, че е на 17 години момчето. Да, да. Така че те мисля, че не знам в момента дали имат Under 23, както повечето спортове имат. Така че няма да е много скоро. Има но време. Но както и да е смисъл, 18, какво става? Ами става живота. Става живота, нали? Да. И напоследък нещо, живота е станал твърде хубав явно. Много е хубав, да. И дава се всичко е така. Има. Сравнително има. Има, да. На времето спираха, защото нямаше. И трябваше да... Нали, моите хората, с които аз тренирах, само в моят отбор имах още три момчета на моето ниво, които се дърпахме един друг. Да. В ориентирането, нали, говоря. И трите момчета спряха поради това, че живота ги пое в някаква посока. Почнаха да работят. Да. Да учат. Аз реших, че аз искам това да правя и това е моят начин да се измъкна от нямането. Да. И пък сега ми струва, че малко обратното. Мислиш ли? Еми, по-скоро обратното виждам аз. Да. И отваряш телефона и там е много хубаво всичко. Но много бързо, от днес за утре става. Да. Особено ако си... Айде да не говоря не лоши, не хубави неща, но може би особено някои атлети, атлетки, като ги фанат рекламите и спонсорите, така да кажа, извън спорта, някакси хубаво става. Но... То такива няма много. Да. В България особено. Да. Аз, нали, за България говорим. Да. А при теб какво беше? Ти на 18 реши, че продължаваш с спорта и всъщност... Ами да, аз исках да продължа с спорта. Като завърших гимназия в Сливен, реших, че ще следвам в Националната спортна академия. Има специалност ориентиране. Има, да. Да, и това ще си е моето. Естествено, то беше подплатено с някакви... Виждах, че ставам, нали, че стават нещата. Да. И че започнах сравнително късно да се занимавам с този спорт. И така за няколко години постигнах някакви резултати, които бяха сносни, нали, тук за нашето ниво. И винаги съм се чудил какво ще, ако тренирам повече, ако тренирам в друга среда, ако изляза извън България, и всъщност това, нали, стана там след първата ми година в мъжката група. Направих доста добри класирания на световното първенство по ориентиране. Всъщност най-добрите някога, които някога е правил, 12 и 15 станах. И си казах, окей, нали? Когито българи направи на... Да, да. Сега, имало е доза шанс, нали, но по-скоро аз го исках и аз го исках и твърде много, твърде силно, нали, това нещо. И после с помощта, нали, на тогавашния ми треньор отидах в Швеция. Там да... Меката на ориентирането. Аз това не разбрах. На аутдор спортовете. Да, аз това малко не разбрах от моя ресърч. Дали това коляното ти ли спука? Не, глезен. Той си пука така. Така. На всяка крачка, докато бягам. Така. Не ми пречи. Да, ще говорим за това, ако успеем, че то много не стана. Това не разбрах от моя ресърч, дали си живял там известно време, да, или си ходил състезал само, или просто присъствал на състезания, или как? Първата година живях почти една година. Изцяло там. Да. Да, защото по-скоро нямах средствата да пътувам. Да, то това е... Клуба, за който състезавах, Стора Туна, от Борланге, той е един от
големите градове в Швеция, нали, 100 000 град, което за Швеция, тя Швеция е колкото България. Долу горе, 100 000 град са да, от големите. Това. Намира се до Фаун, който е много голям ски център. Това на север ли е? Не, не, това е за Швеция се е по-скоро към на юг. Топът. Но не толкова на юг. Нали, да, да кажем, стотина километра северно от Стокхолм. Окей, okay, okay, да, да. В, така, в средата на Швеция. Mm-hmm. Те ми предоставиха място, където да живея безплатно, да се състезавам за клуба и ми поемаха участията по състезания. Супер. И аз трябваше да намеря начин да си изкарвам някакви пари, за да живея между другото, да, нали, между останалите неща. И всъщност правих карти за ориентиране, които те ми плащаха за това нещо. Към клуба пак. От клуба, да. Страхотно. И така хем ми беше деня платен. Да. Защото в началото беше така малко, нали, тотално ново място, нови хора и ако нямаше какво да правя, щеше да е така. А още тогава по-тегъл. На каква възраст си бил всъщност? Точно на 21. Втори, трети курс в НСА, може да, прекъснах, прекъснах академията. Да. Завърши ли го после? Така и не съм си взел държавния изпит. Завърших семестриално и ми остана държавен изпит. Прекъсна, отиде там, излезе ти възможност, направил си топ исторически ами, времена. За... Първата година всъщност, това, което беше нали, много интересно, е, че аз се едно за първи... Отначало започвах със спорта. Все едно, че не бях го практикувал никога. Защо? Нали, имаше някакви проблясъци, някакви стартове, на които се представях добре, но да кажем, ако съм имал, защото аз всеки уикенд състезавахме по 2 състезания на уикенд, да кажем, ако съм имал 50 състезания за годината, на 5 съм бягал добре. Wow. Останалите 45, много зле. Каква е причината? Ами причината е, че районите са много по-различни. Mm-hmm. Тукашните райони на Балканите и по-скоро Централна Европа са много по-лесни за ориентиране. Да. Защото информацията, която има на картата, т.е. обектите, които... Нали, там е много начупено. Постоянно са едни върхове, блата, форми, които отнемат време да се научиш да четеш този район, тая карта на висока скорост. Да. Скоростта имах. Да. Физически бях много добре подготвен. Той до края, нали, като спрях се занимавам с ориентиране, физическата част ми беше по-силната страна на ориентирането. Но ми отне едно така, може би година и половина, докато започна щогоде да съм окей с тамошните терени. Да. Нали, като отидах, след това в края на 2004 се прибрах в България за зимата, защото нали, предната година отидах зимата там и разбрах, че зимата няма много какво да се случва там, защото трябваше да карам ски през цялата зима. Нали, ски бягане. По този начин да поддържам форма, защото то пада сняг твърде рано, този сняг след това се стопява, става лед, всичко е лед и сняг от общо взето от ноември до март-април. Да. И тук си изкарах там един семестър, началния, на следващата година, в академията и пак заминах за няколко месеца, този път за летния сезон, само за когато са състезанията. И тогава вече имаше така значително подобрение, но така най-рязкото подобрение го видях чак 2006, т.е. 2 години по-късно. Mm-hmm. И мисля, че това, че отново бях в постоянна ситуация да си никой, нали, да се доказваш, да трябва да се докажеш да си в първия отбор на първата щафета на дадения отбор, мен ме абецираше. Нали, някой би го... представи си, отиваш на световно, оставаш 12-ти, 15-ти и след това отиваш в някакъв клуб в Швеция, който няма нито един национален състезател. Нито да. Един. И те бият на всяко едно състезание. Като... Вау, да. Да. За такава конкуренция говорим.
отиваш на... Нали, беше много интересно, защото ние с тях, когато отивахме на лагери, да речем, зимата, се ходи най-често на лагери в Испания и Португалия, защото времето го позволява. Нали, топло е, няма сняг. И всички скандинавци, професионалисти прекарват цяла зима там. Супер. Почти цялата зима. И резултатите вече, когато отивахме там, бяха много по-различни. Аз успявах да бягам по начин, по който си бягам. Защо? Ами точно заради терена. Заради картите, заради терена. Ама и те там си го познавали? Предполагам, аз не е до познаване. То е до... как да кажа? Географски чисто и климатично. Не. То е... Си представи... тук имаш един лист хартия, на който е написано някакъв текст. Да. Обаче думите имат много голямо разстояние между тях. С големи букви са написани. Лесно се чете. Mm-hmm. И да речем, на този лист имаш 50 думи. Да. Написани с главни букви. Бързо се чете, лесно, вижда се отдалеч. И това е картата в България. Okay. Или картата в Централна Европа. Okay. Има изключения, но масово. Отиваш там и същия този лист не са 50 думи, а мисля да кажем 250 думи. Сляти са и трябва много да се взираш, нали, да видиш къде свършва едната дума, къде почва другата. Да. Това представлява картата в Скандинавието и това другата представлява карта в България. Тоест, имаш супер много информация, която трябва да се научиш да я обработваш на висока скорост. Да. Защото веднъж изгубиш ли се, после ти отнема много време да се релокираш, да тръгнеш по правилния път. Така мисля, че най-добре го обясних, да можеш да ме разбереш защо, нали? Мисля, че схванах, като то изгубване в вашата дисциплина, доколкото знам, значи примерно 30 секунди, минута и половина, нещо такова. Да, това не е да се изгубиш и да не знаеш къде си и да отидеш в съседното село, нали? Да. Макар че и такива случаи имало, нали? Не аз, но да. Има. Под изгубване имаме това предвид, че сме загубили някакво време по трасето. Добре, и после, просто ми е любопитно, някакси там си доказал си, нали, работил си, кога дойдоха тия, ти имаш 6-то място на световното, имаш после много спечелени състезания, какво ти отне да достигнеш до там? Ами... Биш ведите и после... Не, аз не точно така. До 2008 аз състезах за 100 ратуна. Имах вече топ 10 на световно първенство, бях много близо, нали, до топ 6. Да. Но разликата между топ 10 и топ 6 е огромна. Така. Смисъл, че винаги е голяма разликата. И в ориентирането има две големи щафети. Едната се казва Тиомила и е в Швеция. Другата се казва Юкола и е в Финландия. И двете да ги спечелиш са много престижни. И може да ги спечелиш единствено, ако имаш много добър отбор. Тогава, когато аз състезавах, три отбора бяха, които се въртяха. Mm. Два норвежки, Хауден и Кристиан Санд, и един финландски, Калеман Расти. Mm-hmm. И аз бях на доста добро ниво вече и знаех, че аз мога да съм част от тези отбори, че исках да спечеля тия щафети. И знаех, че ако отида и тренирам за тия отбори, не просто ще спечеля тия щафети, а мисля, че ще се развия като състезател. Да. И след световното първенство там 2008, писах на два от тях и ни те казаха идвай. Yeah. Да. И ни те казаха идвай. Хауден, норвежкия Хауден, и всъщност 2009 и 2010 аз отидах там да тренирам и малко и поживях в Норвегия. И всъщност, ако в предишния си отбор вече бях титуляр, бях един от най-добрите, побеждавах другите момчета на всички състезания или на почти всички състезания, на които участвах, като отидах в Хауден,
там на всяка една тренировка, не просто на състезание, на всяка една тренировка, понеже Хауден е, нали, легендарно място. До тебе на тренировката застават някои световни шампиона, някои европейски, застават хора, които са печелили тия щафети многократно. И тогава общо взето играта пак се разтърсира и пак започнах от нулата. Не, айде, не от нулата, но, нали, бях догонващия. Беше много яко, защото философията на този клуб беше и че те задължават в състезателния сезон да живееш в града, в Хауден. То е едно малко градче на границата с Швеция. Тая южната част, малко над Гьотеборг. И това беше много яко, защото ние тренирахме, наистина тренирахме заедно всеки ден. Или когато няма официална тренировка на клуба, се разбирахме помежду си и ходихме пак да тренираме заедно. Яко. И всъщност това още първата година, когато отидах и след този сезон, който направих там, аз тогава направих първия си топ 6 на световно първенство. В Унгария беше тогава, 2009. Само че атмосферата не беше, нали, супер моята. Защото, ами, треньора нещо не му се кефех твърде много, някакви такива неща. Плюс това ние не сме професионалисти, т.е. ти там не си на заплата, нали? Не си нещо, което да те задължават някакви малумни правила. Имаше отбор, имаше някакви премии, но не е нещо кой знае какво. И аз си казах, че не е моето. Някои от съотборниците, с които се имах най-много, отидаха в други отбори. Аз казах, окей, аз бях до тук и писах на другия отбор, който там имах пък приятели, които се познавам от много отдавна. И всъщност те казаха, заповядай. Вече след Хауден, нали, след бяганията ми по тия световни първенства, беше много по-лесно. Разбира се. Да. И до края на ориентировачската ми кариера си останах там. Нали, си бягах за Калема Расти 5 години, 6. 5 години изкарах. Ами аз още съм там. Даже 2008 бях, аз спрях 2015-та, 2016-та да кажем. Две години по-късно ходих да бягам само Тил Мила. Пак, okay. Пак за отбора, така че и сега ако реша и искам да отида да бягам Тил Мила, най-вероятно ще съм във втория отбор, не аз съм в първия, но ще кажат, заповядай, ела да участваш, да бягаш. Пак в Норвегия, извиня, само в Финландия. В Финландия, да. Просто да съм сигурен, че съм разбрал. Йоенсу се казва града и близо е до, как да кажа, до руската граница. Аха. А там прекарваше, колко време си прекарал? В Финландия съм прекарал почти нула. Да. Много малко време. Там вече ходих наистина само за състезания и за лагери. Да, то Швеция, Норвегия, така си поживял малко. Да. А сигурно си имал възможности и варианти. Сигурно 100 пъти сте питали, обаче ако и аз да те питам, не ти ли се искало да останеш там и да си развиеш там кариерата и всичко? И сигурно е много по-благоприятно като условия. Така 2013 започнах да правя някакви неща тук, тези проекти, заради които хората ме знаят. Нали, аз почнах да ги правя с идеята да си намирам спонсори, за да мога да тренирам за ориентирането. Да. И така започнах да се кефа доста на планинското бягане. А пък България е доста... Ние имаме планини там почти. Единствено Норвегия имат интересни места за бягане, но речих, че не е било на масата никога. Винаги съм го имал като опция, но никога не съм си представил, че... И то не е, защото съм някакъв патриот и такъв краян. И, нали, кефи ме тук, колкото и да не ме кефи, ме кефи в България. Такова някакво странно чувство. Има много неща, които се дразнят, които ме ядосват, но все още сме тук. Да. Така че така завъртя живота и съм си тук. Супер. И
почвам проектите, които наистина и аз от тия проектите познавам. То беше по едно време някакси имам чувство, че постоянно се говори. Или може би аз съм се интересувал малко повече за тия неща, но аз и нарочно много не започнах оттам и не наблягам, защото то е говорено, коме ми не, петте връха, всичко, то е скандално просто. Да. Само да нещо да вметна, защото като каза, то много се говори. 2015-та наистина много се говори. Да. Ще ти кажа защо. Нали, тогава 2013-та, когато направихме петте върха, ние се опитахме да го направим наистина както трябва, с медийна подкрепа, да се чуе, да се види, и тогава нямаше още такива неща. И на старта на петте върха, който беше там паниците Карло, нали, дойдоха две национални телевизии, на финала на тук в София на Витоша дойдоха три. И да, беше всичко лайв. Тоест, явно тогава имало правилния момент за подобен тип неща. И ком емине това, че първия път не се получи, да, и втория път се получи. И втория път всъщност ние имахме Нова, ни бяха медиен партньор. И те отразяваха по два пъти на ден какво се случва. Смятай. И затова се говореше много. В смисъл, да, че то беше някаква новина. И след това, няколко години по-късно, когато Антония Григорова в един момент правеше Ком Емине и Бождар Антонов, който, нали, всяка година прави Ком Емине, да, го правиха почти по едно и също време. Mm-hmm. И на там в анализите на Google можеш да провериш, нали, по думи, да, по ключови думи, колко се е търсило Ком Емине 2015-та, в този период, когато съм го правил, и тогава, когато те го правиха. Mm. Разликата беше по 15. Тега ли? Да. Смятай. Такова, дето едната крива беше така, другата беше толкова. Да. Сега, нали, те най-вероятно са търсили този ефект, но той ние не го търсихме тогава. То просто стана. Това ще да те питам чисто, защото това е страхотно, че си решил и си го направил, нали, такъв тип интересни проекти с цел повдигане на внимание към, не само към теб, към спорта, към индустрията и с евентуално партньорство с брандове, нали, за да може ти в крайна сметка пак да правиш това, което обичаш. Mm. Това е супер. Да, и това беше целта в крайна сметка. Това целият напън, да, беше заради това. Нали, да. И се получи, да, и всъщност благодарение на Ком Емине, когато стана втората година, тогава се намерих някакви партньори, благодарение на които следващите 2-3 години бях обезпечен и можех да тренирам. И тогава вече се бях пренасочил, нали, към скайранинга. Да. И нямах проблем с... Тогава всъщност, нали, 2015-та подписах най-големия си договор ever, който бях подписал някога с Viva.com. Да. И когато го подписах, си спомням, до тогава обикновено беше всяка година за година. Нали, подписваш в началото и той е едногодишен договор. После... И общо ето като наближи есента и почваш да си влизаш в същия филм за следващата година. И е една мъка, и тогава за първи път си спомням, ох, две години направо, не може да повярвам, че, нали, следващата есен и зима няма да мисля за това. И след това, нали, след Viva.com, една година по-късно дойде Петрол, да, българската компания Петрол, да, и с тях беше 3-годишен договор, което беше нали, най-накрая нещо... Да. Може да се фокусираш върху тотално други неща. Важните неща. Да. А не да тренираш, да мислиш и да мислиш и, нали, как се каже, за тази финансовата част, която е... Ами, тя ме науча на много. Срещнаме с много интересни хора, запознах се с много интересни хора. Научи ме как да се пазаря за себе си. Така е. Най-така казано на уличен език. Да. Но, нали, беше... Сега много добре знам колко струвам и когато някой иска нещо от мен, и аз му казвам, човек, ти не ми плащаш, защото аз ще дойда да говоря... Нали, много често имам запитвания за
някакви motivational speaking, да, и такива неща. И аз казвам, моята цена е това, защото ти не ми плащаш за този един час аз да дойда да работя, да свърша нещо. Ти ми плащаш за 20 години, за които аз ще ти разкажа. Да. Нали, за някакви истории, които са от живия живот, а не хипотези. Абсолютно, да. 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 Motivational coach, нали. Да, и аз много се радвам, че дойде да разкажеш тук, нали, макар че то просто аз много се чудих какво точно говорим сега, където сме говорили, отишли, говорили сме. Обаче това, което забелязах, понеже тук този подкаст винаги захваща малко и маркетинг часта и такова, вие сте планирали бягането така, че да може на телевизиите да им е удобно да дойдат да отразят финала, нали? Той да бъде в София и да бъде горе-долу в прайм тайм. Да, това е за петте върха. Това е стратегия, нали? Да. Измислена не е, като да. Ще го направим и така. Да, да, да. Тогава за петте върха нарочно беше 7:30 старт. Тогава идеята беше да се избяга за под 24 часа. Да. Нали, не се е гонил рекорд. Да. За колко най-бързо, нали... Той може... има ли такъв рекорд? Ами не, след това никой не го е правил това нещо, значи, защото то е... вече ти си не, да, тогава поставихме рекорд, но то този рекорд, аз съм... То смисъла му беше друго. Да, нали? Не да. Рекорда... Спортно постижение. Да. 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 Аз се кефа, че изкачванията, изпусканията на върховете са с прилични времена. Не е тотално... То си е вид спортно постижение, но не максимума изцеждане на всяка една секунда. То по-скоро беше спортно маркетингово събитие. Да, и ти го казваш, и все пак, нали, който иска да го пробва, да, да, това е много, много високо. То си е там, нали, има много в цялата тази това време, там влиза и предвижването между да, върховете. Да, скула. Това нали? Доста е важно също. Да. Да. Така че оттам може също много да се играе с времето. Ако се партнира, примерно, с рали състезател някой, нали, затворят пътищата. Ами не знам какво се... Аз се спомням на тогава, нали, първия връх беше Ботев, втория връх беше Вихрен. Да. В Пирин. И то се минава през Велинград. Да. И може да си представиш всичките завои след Велинград, след това до Банско са завои. Да. И след това нагоре вече по едно време бях човек на мали. Да. Защото ще... Нали, аз излязах от колата и бях малко и така, не знаех къде съм и трябваше. То беше някакво 2-3 часа през нощта да тръгвам за Вихрен. И казвам по-спокойно, за да мога да тръгна все пак. Нали? Вече като тръгнеш се оправиш. Ами да, всеки път ми трябваха някакво време да вляза в ритъм. Но и това е хем, може да се наваксва с време. Хем, не знам, ако ралисът задател те вози, в какво състояние ще стигнеш. Нали? Да, може би не е добра идея. Знаеш, какво ми е интересно, един от по-последните въпроси. След... Първия път, когато Коми ми не завършва неуспешно. И то неуспешно, защото времето си е бал майката, доколкото разбирам, нали? В смисъл, да някаква кажем, буря ви хваща. Да кажем, че не времето беше основният проблем, но то допренесе за един от факторите, които се така... бяха негативно влияние върху бягането. Да. То беше първо, нали, коляното ме заболя, след това имах проблем с стомаха и слънчасах и бе, много неща. И накрая. Може би, ако не беше бурята, накрая щях да стигна Емона, да. Но тогава пък може би нямаше да има втори път. Да. Добре, аз просто си мисля, какво си мислеше, спомняш ли си тогава точно? Каза ли си още тогава, спирам и ще се върна пак веднага? Или беше ли те зверски много яд, че не стана? Не ме беше яд. Изпитах едно облегчение, че всичко приключи, но бях сигурен. Нали, аз казвах си никога повече, ама знаех, че това е моментно състояние, което... обикновено съм забелязал, че такива
болки, изпитвани от физическа болка. Да. Нали, не психическа травма, да, ами физическа болка, независимо от какво е причинена, тя се забравя. Да. Ти чупил ли си някога нещо? Ръка, ами, крак? Слава Богу, не съм. Но удрял съм си главата три пъти. И помняш ли си физическото чувство? Ами, прав си, не го помня. Да. А, така. Аз физическо чувство, колко зле си се чувствал, нали, знаеш, че се чувствал зле, знаеш, че ти е било гадно, но не можеш да го възстановиш като чувство. Да, да, прав си. И да, се забравя много бързо. Да. Но менталното... Да. Да. И т.е. лесно реши после, че си... Да, да, да. Знаех още есента... Бях сигурен, че ще го правим следващата година. Да. Не веднага, защото аз тогава, между другото, 2014-та, нали, се състезах активно в ориентирането. Спомням, като свърши ком-мемине, имах състезания за участие. Да. И гледах максимално бързо да се възстановя и да се довърша сезона. Но в момента, в който сезона приключи, почнах да си мисля за следващия и си казах, няма начин, нали, да не е ком-мемине отново. Това ще е. Да. Ами да, има ги филмите в YouTube, ако някой не ги е гледал. Да, едва. Пак... Не, това е бутилката. А, помисли, че пак гледам. Не, да, филмите, кога всъщност, точно когато да, беше пандемията, ги пуснахме безплатно в YouTube, ги има и двата, да, филма. Да, има ги... Reach Your Limits и 109 часа. Предполагам, че всеки в България, който се занимава по някакъв начин с сходен тип спорт, нали, ги е гледал, и много от хората, които слушат, са гледали, но ако някой не ги е гледал и струва си, може да или да се откажете от тичането, или да започне. Не, втория е доста така позитивен. Да, да. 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 В първия имаше един човек, който беше много такъв... как да кажа, притеснен. И постоянно се караше на някой Тодор. Такова беше. Да, така има във втория филм. Да. Основно действащо лице. Да, да, да. Много са яки. Има и други много неща, материали. И общото вече с теб, мислиш ли, че и целенасочено ли го направи да превърнеш Дизел в една маркетинг машина, която да работи за теб? Не. Никога не е било самоцел, да, това нещо. Но просто в един момент видях, че то се получава. Дай да го правим. Ами, то не е имало и даже дай да го правим. Да, то си стана. То си стана и... Просто винаги, когато излезе някаква възможност да се доразвие, я използвам. Да. Защото... така го виждам. Да. Да, не е било... Не, никога не е било само цел това нещо. Просто съм виждал, че е по-добре с това, защото ми помага. Сега, защото вече имаше книга, уебсайтът ти вече работи, както разбрахме. Да. Е, сега след този подкаст той ще падне, толкова посетения ще има, че нямам дума. Да, книгата, за съжаление, никъде не може да се намери в момента, защото там тъкът още едни дела. Така ли? Да, с единия от... се писах с двама души. Да, да, да. С Богдан Русев, който е автор на книгата, и с Георги Филипов, спортен журналист, който има там разни претенции. Аха. Да. И на първа инстанция, нали, заведе дела и заради това Вакон издателите се е спрели от производство. Виж, това не се бях. Да, и на първа инстанция го спечелихме категорично делото. Той реши да обжалва и сега мина и второто дело и сега чакаме решение. Да. Да видим какво ще става. Ами надявам се да е окей и То беше толкова отдавна, че аз вече... Да. Да, много често забравям, че изобщо има книга. Нали? Така ли? Да. Ама то е някакво такова, ти много рано някакси я написа тази книга.
Как да кажа? Тя всъщност се написа Богдан Русев, аз не съм я писал. Да, ти не си писал. Ами не, защото той е, историята на... Моята история през очите на Богдан Русев. Да. Да. Води се автобиографична, но нали, е по-скоро неговия поглед върху моята автобиография. Разбирам, разбирам. Ами, аз мисля, че и се надявам, че предстоят сега много други интересни работи, които ще има материали за второ издание. Допълнена версия или втори том, не знам. Ами да, случват се интересни неща. Защото сега ти поемаш по много интересен нов път с позицията ти на спортен маркетинг. Не, аз спрях да работя това нещо. Да, 2 години и половина по-късно. Реших, че не продължавам. Действаме с Basecamp. Окей. Да, с Exco Sports. Там отговарям за част от брандовете, които донасят. Да, и с Карпа също така работя. Все още съм атлет. По-скоро съм ембасадър. Да, ембасадър. Не, атлет са вода, но аз се усещам като ембасадър, защото много не атлетствам. И се вода тек реп за Източна Европа. Да. И какво е чувството сега да минеш от простезател, който пак е състезател, а към човек, който работи в тази индустрия? Ами, готино е, защото нали, Exco Sports правим с Exco Sports, но организираме 5 състезания годишно по планинско бягане, по скайранинг. Mm. И просто малко си от другата страна на нещата. Сега по-забавно е да участваш. По-лесно е със сигурност, колкото да организираш. Но да кажем, че и тук има готина част. Като махнеш гърча. Защото да организираш състезания, нали, си е изключителен гърч. Такова дето. Особено пък там по време на самото състезание. Така. После трябва много повече време да се възстановиш, колкото да, ако си го избягал. Сериозно? Да. Добре, поне ти като човек, който е бягал много състезания, нали, сега сигурно знае. Имаш някакъв различен поглед над организацията, може би. Има ли някакви неща, които се опитваш да иновираш или да променяш? Ами, опитваме се да правим някакви неща, но те, за съжаление, са свързани с... Нали, ако искаш да го направиш състезанието по начин, по който си го виждал на Запад, ти трябва много средства. Да. Всеки... Нали, има много често... Та има някакво бегачески групи във Фейсбук, които доста често се коментират високите стартови такси по състезанията и да. То просто не е, защото ние искаме да забогатеем. Ние не сме станали по-богати от организиране състезания. Това, нали, това много лесно може да се провери. Да. Но за да станат състезанията по начин, по който ги виждаме навън, трябва много помощ от държавата, от общините, от градовете, а там помощта общо взето е ние няма да пречим. Нали? Да. Може да осигурят полиция или дори за линейка си плащаме всеки път. Нали? Някакви такива неща, дето ако нямаш тая помощ и разчиташ единствено на стартовите такси, да, си на загуба винаги. Абсолютно. Или ако не си на загуба, то трябва да го направиш да кажеш, ей, тук е старта, ама там да няма нищо. Айде, стартирайте и да си маркира от ресето и като върнат да е същото. Да, разбирам. То в всякакъв тип неща, които се опитваш да направиш нещо... Ами аз го казвам, защото знам, че навън е така, защото имам приятели, които организират и съм разговарял с тях колко много им помагат там гърчетата, общините за това тия състезания да са на висота, да се случват, да изглеждат добре. Да. Най-малкото, нали, всеки един дребен детайл променя състезанието и облика му. Да кажем, едно е да опънеш едни такива нейлонови ленти,
за коридори, друго е да наредиш ограждения, които ограждения струват пари, нали, да ги наемеш. Да. Лента струва 5 лева, да наемаш ограждения струва, нали, зависимост от това колко наемаш. И някакви такива много, много, много неща те стават едни, накрая един разход, който ако си го направиш това състезание, както си го представяш, и почваш да режеш. От да. Този път от това ще спестим, този път от това ще спестим, за да излезе сметката накрая. Накрая да излезе сметката. Но всъщност, ако... Да. Просто хората трябва да... Може би разликата в... навън за тия места, които говориш, е, че хората също споделят и някаква идеология и искат да са причастни да помогнат. Да, но и аз ще дам друг пример. Аз лично с един мой приятел преди, нали, тия състезания, които Екскоспорт се организира, ние сме, аз съм по-скоро помощник там, но едно от тях е едно състезание, което ние го измислихме и ние си го правим. Това, да. Това е Балканиада, което се случи след няколко седмици в Карлово. Тая година ще има над 300 участника, първата година имаше 120. Нали, колкото по-тежко е състезанието и по-трудно, няма тази масовост, която имат маратоните, да речем, която има Витоша 100, да. Нали. Така че 300 души за такова състезание, те ще станат най-вероятно между 350 и 400, е супер успех. Яко. Представи си, 350-400 души идват в град като Карлово за уикенд. Да, първо всички хотели са заети. Да. Всички хотели, къщи, места за спане са заети. Второ, ако да речем всеки един от тия 400 души остави по 100 лева в град Карлово, са колко? 400 по 100? 40 000. А, така, това влиза в местната економика и 40 000 лева. Е, и отиваш при кмета и му ги обясняваш тия работи и той те гледа и такъв меко ме вълнува. Да, аз ще взема ли нещо? Да, да, и си, ти си кажеш и окей, нали, да нося на тия, на тия следващи избори да е друг. Да, това е надеждата. Еми, това е надеждата. това е разликата, нали, средата. Може би, както и за, не знам, как да го кажа, опитвам се да не звуча, но хейтър тук, ама понякога няма как да не хейтим. Така че по-добре няма да говоря. Още един последен въпрос според теб. Какво е нужно човек, за да да се разви... Защото средата, това, което ти каза, примерно, средата в градчето, което си тренирал в Норвегия, средата, винаги средата е решаваща, нали, дали ще са грамотни учениците и така нататък. Винаги средата е важна. Обаче, какво се изисква за човек да се развие, както ти се развил, когато средата не е никак благоприятна? Ами той не може да се развие така да пълния капацитет да покаже на това, което е способен. Аз не мисля, че е възможно. Аз да. Ако не бях отишъл да се състезавам и да тренирам на тези места, щях да остана на едно ниво, което е приемливо за тукашната среда. Да. Щях да съм много по-малко добър. Да. Така да го кажа. Не го виждам. Или трябва да си... нали, в спорта смятам, че е така. Да. Особено когато... Нали, ако е някакъв спорт, който тук имаме традиции, нали, в България, да. Е много по-лесно. Обаче, когато е спорт като този, който няма. Няма как. Няма как. Който... нямаш конкурентната среда, защото конкуренцията е най-важна за това да се развива човек. Ако нямаш конкуренция, стигаш до едно ниво, мислиш, че си много добър, отиваш на състезание и виждаш, че то не е съвсем така. Да. Че не си толкова добър, колкото си мислил. Да. И... добре, така е, съгласен съм. Не е нещо... Тогава още да върнем към обикновения човек топката пак за последни бързи въпроси. Какво обикновения човек, това с обичването на бягането ще го запомня, защото то важи и за много други неща. Yeah. I guess, търпение. Възстановяване. Към възстановителната част и прямо пак уменьших нещата, но ти
Тренирал ли си, защото много атлети, много спринтьори, примерно, знам, че правят специални експлозивни упражнения с тежести в залата. А после имат масажи, имат някакъв друг тип тренировки. Ти някакви допълнителни неща, освен че си имаш кинезитерапевт да ходиш, като вече положението е тук нещо опънат. Правиш ли някакви други йога, мобилност сега много популярно, някакъв друг тренировки с тежести или нещо, винаги присъства ли в твоята програма? Ами, да, когато тренирах активно, имах няколко пъти в седмицата така да нарека силова тренировка. Да. Или някакво ОФП, което е било точно с цел заздравяване на конкретен тип мускулатура, която ти помага за бягането. Mm. Което също така е превенция от контузии. Mm. Защото заздравяващия места, мобилността, която ти казваш, нали, стречинг, е много важна постоянно да я правиш. След всяка една тренировка. Нали, макар че аз съм бил малко мързелив, нали, в това отношение. Но това не означава, защото много хора си казват, аз примерно съм изключително негъвкав така човек, но това не означава, че защото не правя достатъчно стречинг. Така. Просто мускулатурата ми е такава. И някой път, даже точно такава мускулатура, която е недостатъчно еластична, предпазва от контузии. Mm. Защото особено пък в бягането познавам доста хора с така доста добри показатели в стречинга, които те са нон-стоп контузини. Да. Нон-стоп. Някъде някакъв проблем. Интересно. Наистина много ме изненадват тази статистика. Да, не е, за да няма корелация. Колкото по-гъвкав си, толкова по... Да си предпазваш мускулатурата от травми. За бягането конкретно говоря. Да, това е твоята дисциплина, да. Твой спорт. Mm-hmm. Тоест, мога да си дърво, но да си бягаш. Ето го примера. Така. Да. Добре. Той въпросът беше, защото ми се искаше да говорим за възстановяване и за хранене, обаче нямаме време. Да, аз трябва да тръгвам. Да. Нямаме време вече, така че мисля да рапвам тази дискусия. И някой друг път в живота и здраве. Ако не, каквото сме си казали, сме си казали. Да. Благодаря ти много, че дойде. Надявам се и завършка на този подкаст да не е някакъв малко смлян. Надявам се хората да се изкефили на нашата дискусия и на нещата, които успях да те питам. Те бяха 2-3 от целия ми лист, нали? Питах реално. Другите е разговор, така че надявам се този разговор да е харесал на хората. Също да на теб да е харесал, на мен ми беше изключително приятно. Много ти благодаря. И аз благодаря за поканата. Да. Хората, които са слушали, ще има линкове в описанието, където и да слушате и гледате този епизод, за нещата, които говорихме, уебсайта на Дизела, който е dsl.com, как се .bg. пише? .bg. Да. Окей, ще го линкна. Очаквайте там скоро да се случват неща, вакантни места за тренировки с Дизела, нали така? Да, има. Сега и само последно, даже сега стартираме една така видеопоредица от съвети за тренировки, които стартират всъщност тази седмица. Сериозно? Да. 10 епизода с съвети за планинското бягане. Е, добре. Значи, аз може да не съм ги задал въпросите, но вие сте направили контента, тъй че работата е супер. По-добре, че не съм питал да не ликваме. Това звучи супер. Много яко. Ще го има и него. Ще го шерна със сигурност за тези, които се интересуват. Да, то ще излиза така 3 месеца. Да. Месеца по 2-3 епизода. Снимано е, сега само трябва да се монтира и ще излиза на час. Нали? TikTok като... ще има ли? Не. Никакъв случай. Добре, значи това ще го има, хора. Включете се там, който иска и е изгледал чак до сега епизода, защото това са, знам колко процента от хората. Коментирайте и споделяйте с приятели. И най-вече правете нещо хубаво за себе си. Бягането може да е едно от тия неща.
Ако не, нещо друго, свързано с движение, съм убеден, че ще бъде. Това беше Креативен живот, епизод 51. Благодаря ти много, че беше мой гост. И аз благодаря. Чудото се случи и ти изслуша целият подкаст и не само, че го изслушам и продължаваш да си тука. Аз продължавам да съм в гората, както в предните две прекъсвания. И ти казвам, че този подкаст, първо ти благодаря, че го изслуша целият, това е невероятно, и споменавам отново, че той е спонсориран от MarketStar България, които отвориха нов офис тук в София. В момента се разширяват много и имат нужда от хора, които искат да се развиват в сферата на продажбите, хора, които искат да учат, да станат по-добри търговци и имат шанса да работят с световно известни бизнеси, които, за които всички сме чували. Така че, ако това представлява интерес за теб, кандидатствай и сподели, че си научил за тази възможност в подкаст Креативен живот. Благодаря ти, че подкрепяш подкаста. Благодаря ти. Ако все още слушаш, сподели подкаста с приятел, коментирай, абонирай се, напиши едно ревю в Spotify или Apple Podcast. Това ще е много полезно, ако е хубаво ревюто особено. И много ти благодаря. Аз съм Христо и правя този подкаст с голямо желание. Наистина е с голямо желание за развитие за себе си и най-вече за хората, които го слушат. Така че много благодаря, че си тук и се надявам да останеш и следващите епизоди също е те грабнат. Чао! До скоро!